празниците наближават, пътувания, гости, промени в режима. За много родители това носи голяма доза стрес. Как да направим така, че празниците да бъдат спокойни и въобще пътуванията ни с нашето бебе да бъде наистина приятно, както за него, така и за мама и за тате. На тези въпроси ще ни даде отговор Мария Евгениева. Тя е днешния ни гост във второто издание на подкаста на Училище Бебе. Мария е акушерка, сертифициран консултант по кърмене, която вече повече от 10 години подкрепя майките, въобще родителите в първите най-важни седмици след раждането. Мария е човек, който умее да успокоява, да дава практични съвети и да връща увереността на родителите, точно когато им е най-нужно. Затова много се радвам да я посрещна днес тук при нас. Здравей, Мария! Здравей, Пете! Благодаря за поканата и здравейте на всички новоизлюпени родители, които ни следват. Абсолютно, това е най-вече насочено към тях, мога да кажа, защото за голяма част предполагаме, че пътуването около празниците ще е първото пътуване с бебчето. Затова искам да те попитам, кои са най-честите притеснения на родителите за това първо пътуване с бебето? Какво споделят, идвайки при теб в кабинета? Сега, всяко семейство си е само за себе си с неговите притеснения. Едни ще пътуват наблизо, други надалеч. Някои даже има смелостта да хванат самолета и да отидат някъде доста по-далеч до други роднини, които са някъде, или да дойдат в България с новородено бебе, ако то е родено извън нашите граници. Тъй, че притеснения всякакви. Когато бебето е кърмаче, това е всъщност лесния вариант, защото кърмата ни е все едно една all-inclusive течност. Не ни трябват някакви неща за затопляне, миене, шишета, каквото и да е било. Просто бебока си е с нас и го слагаме на гърда тогава, когато има нужда. Важното е просто да го слушаме и да го следваме и да сме спокойни. Сега, колкото е по-близко пътуването, толкова по-малка подготовка ни трябва. Тоест, ако мама и тати планират пътуване, примерно час и половина, това обикновено не означава кой знае каква подготовка. Зависи за колко време ще останем там, нали, естествено. Но ако говорим за някакъв по-дълъг път, вече тук подготовката е доста сериозна. Пете, ти ми изчезна за секунда, надявам се всичко е наред и ме чуваш. Абсолютно, да, на линия съм и те чувам. Да те попитам, бебето дали усеща, когато предстои такова пътуване и можем ли да направим нещо, за да го подготвим, така да кажем, за това, което му предстои? Или да си говорим с него и да му се опитваме да му разкажем. Предполагам, че от една възраст вече нататък те могат да ни разберат всъщност. Да, но тук може би по-скоро говорим за малките бебоци в първите месеци, за които това ще е първата Коледа, които все още нямат толкова добри комуникационни умения, за да разберат какво се случва. Тъй, че в тези първи месеци с новородено бебе, колкото е по-малко бебето, толкова по-се губи смисъла ние да по някакъв начин да му променяме рутината или нещо подобно, нали, дресиране в кавички. Тъй, че за малките бебета това, което трябва да спазим, е горе-долу еднакъв, дали ще е ритуал за сън в последствие, ритуал за хранене, да продължим да му следваме сигналите за глад и ситост, да сме на разположение, да имаме една спокойна мама, за да може съответно и бебчо да е окей. Когато е по-голямо бебе и то вече почва да има някакви навици за място за сън. Примерно свикнало си всеки път следобедния сън да му е в кошарката, в хола, например, а пък нощния сън да му се случва в легалцето, в спалнята. Нали, всички родители си имат по някакъв начин някакви техни си ритуали. При такава вече рутина, която е изградена, особено ако няма да пренесеме някои от тези места за сън, например, или за хранене, някак да си пренесеме къщата, спалнята и всичко, нали, тая е малко по-гъвкава ситуацията, но покрай съня е малко по-ключово, защото
имаме нужда да сменяме обстановката. Може няколко дни преди това да се пробваме, да го приспиме на различно място, да го нахраним на различно място, но не да сменяме ритъма, който следваме. Т.е. пак, ако първо е вечерната баня, после бебчо хапва и после си ляга да спи, ритъма остава същия, но просто променяме по малко средата, така че да не е много шоково и стресово това, че изведнъж детето ще е в нова среда. Това не означава, че изведнъж трябва да го слагаме в някакви тълпи от хора или да ходим на някакви партита с него, че да свикне, че на Коледа ще е с голямата рода или нещо подобно. Не, по-скоро идеята е единствено тези неща, които са му неговите навици, да му покажем, че можем леко да ги разтегнем тези граници, леко да сме гъвкави, но пак рутината и неговия сигурен човек, който обикновено е мама, е там, гърдата е там или храната е там, ако сме с смесено хранене. Просто ритъма си продължава. Говорейки за пътуване, много майки това, което правят е, че изведнъж, например, отиваме при наши близки и казваме, ето сега, майка ми ще го нахрани, и бабата е горда от себе си, че тя сега ще положи нужните грижи за детето, примерно с шишенце, и мама ще се социализира малко с приятелки от града, в който е израснала или нещо подобно. И често имаме един сериозен катаклизъм вкъщи с бебе и баба. Шок за бебето, може би. Плавно и свикване, не очакваме чудеса. Този малък човек има нужда от предвидимост. Това е най-важното, което трябва да помним, и да си слушаме инстинкта. Ние много добре знаем как се чувства бебето, тъй че това е важно да го премислим и, разбира се, да сме подготвени за това пътуване. Тоест да сме взели това, което му е нужно на бебето и това, което ни е нужно на нас. Значи, реално можем да очакваме режимът да не е точно такъв, какъвто си го имаме в къщи. По-скоро трябва да сме гъвкави, да сме готови, това, което и ти каза, малко да го поразтеглим. Трябва ли да се притесняваме, ако бебето спи по-кратко или е по-неспокойно, или ни е трудно да го приспим, или това е част от... това е нормално за промяната? Това е очакваното нещо, когато промениме средата. Изобщо не се притесняваме. И сме с ясното съзнание, че е много възможно това да продължи и след като се приберем вкъщи, докато отново се аклиматизираме към домашната среда. Тъй, че просто трябва да знаем, че всяка една такава промяна носи и последствия след себе си. И особено ако говорим за много малки бебета и още всичко ни е стресово, да се попитаме преди въпросното пътуване, искаме ли наистина да го направим. Искаме ли да си го причиним чисто егоистично, даже да се попитаме. И ако има как да сме с нашия партньор вкъщи и просто някой да дойде от роднините при нас за малко, ама това не означава, че ние трябва да посрещаме всичките гости, защото това пак е пореден автогол, който можем да си вкараме. Просто да се опитаме някакси да си спестим ненужните усилия и негативни емоции. Не говорим за позитивните. Позитивните е хубаво винаги да си ги осигурим, но ако може негативните да си ги спестим, просто ако можем да по някакъв алтернативен начин да направим нещата с пътуването, би било прекрасно. Ако може. Примерно такава видеовръзка би могла да се осъществи, може би, с роднините. Само да те попитам... Гледаме към видеовръзката, извиняй, че те прекъсна. Обикновено повечето му родители изведнъж така го асоциират с COVID и не искат да си го причиняват. Това нещо, живото виждане. Е много по-хубаво наистина като емоция. Има ли някаква възраст, от която ти не съветваш, под която е по-добре наистина да помислят и да останат в къщи? Да речем първите 40 дни, може би ако бебето е родено съвсем скоро, сега през декември или ноември? Сега, това е въпрос, пак казвам, на личен избор. Всякакви ситуации има, от една страна. От друга страна има хора, които просто идват примерно в големия град да родят, а всъщност от по-малки градове и по ред причини, било то усложнение с бременността или нещо друго, трябва да родят в някоя специализирана АГ болница. Те нямат избор.
Тъй, че ако така или иначе трябва да се пътува, особено дълъг път, защото за жалост, нали, всички знаем каква е ситуацията с липсата на детска болница в страната, нали, и пак за жалост казвам, често ми се налага да работя с деца, които чакат за интервенции, операции и така нататък в София, които са новородени. Тъй, че това са хора, които нямат избор, които следват стриктен график. Както за тях, така и за родителите с новородени здрави бебета и прекрасни малки пакетчета такива. Това, което е важно, когато предстои пътуване в първите седмици след раждането, е да правят чести почивки. Да имат всичко на една ръка разстояние, дрежки, пелени за смяна, нали, кърпички или каквото ще ползват. Сега на път не мога да си представя как ще миеме дупе на бензиностанциите, въпреки че някои от тях са снабдени с повивалници и така нататък. Някакси хигиената в туалетните на бензиностанциите не изглежда като да е за новородено, така да го кажем. Тъй, че по-скоро, нали, организираме нещата в колата. За малко бебе, особено примерно на седмица-две, почивки на всеки час и събуждане на бебето за хранене, за смяна на пелена. Обръщаме се специално внимание върху седалището. Ако по принцип не използваме кремче против подсичане регулярно, което е с цинк, защото знаеш, нали, има различни съвети в тази посока, по време на път използваме такова кремче, просто защото седалището се запарва доста повече в столчето за кола. Спазваме всичките изисквания на производителя на столчето за кола, дали ще е за изофикс, като монтаж, колани, каквото и да е било, детето трябва да е безопасно сложено вътре, да не се прегрее. Много внимаваме с новородените да не ги прегреем, защото често родителите ги слагат с по няколко слоя дрехи. Всички са чували, че не трябва детето да е с яки вътре в столчето за кола, но примерно боди, отгоре едно ромпърче, върху ромпърчето нещо мекичко и пухкавко и в това нещо, нали, в столчето, пък сме му сложили едно одялце да не му духа и може да не е окей. Това, което ни е важно е столчето да е съобразено за новородено и гръбчето да му е по-изправено. Това е много, много, много важно от гледна точка на безопасност за новороденото по време на път. То може и да се разплаче в някакъв момент. Тоест, това често обаче хората, които са в колата с него, ги кара да страдат и съответно се посяга към откопчаване на детето и гушкането му, което е нещо, което категорично съветвам родителите да не правят, защото това е много опасно за самото бебе. Така че биба, която да е за такива екстрени ситуации, спасява положението. Първата отбивка или бензиностанция ще е на някакви там 5-10 минути, колкото и да са. Няма никакъв проблем бебето за такива ситуации да използва залагалка, независимо, че е кърмаче. Всички са чували, нали, как не препоръчваме консултантите по кърмане използването на залагалки в първите седмици, но не и в такива ситуации. В тези ситуации сме с двете ръце за само извинявай да оцелееме в тая нали, стресова ситуация. Тъй, че залагалка, спираме, кърмиме, помагаме му на малкото човече да се поразтегне. И като казваме почивка на час и половина, тая почивка не е просто да сме спрели в колата и да не пътуваме. Нали, не движението е проблема за бебето и преминаването на разстоянието от точка до точка, а проблема е самата му позиция, която е свита, насилствено сложено в определена позиция. Тъй, че изваждаме го от столчето, то спи, не будим по принцип спящо бебе, ама в тази ситуация будим. И да може да се разпъне този граден кош, който съвсем отскоро е почнал да прави това, което прави, т.е. да диша, да използва дихателната си мускулатура в пълен обем, да се разтегне, ще го видите как ще протегне ръчички, ще протегне краченца, подканваме го към гърдата за кратко, сменяме, ако трябва да нали, отново пелената, нали, както казах. И след малко отново в столчето за кола, правилно закопчано, знаете нещата за безопасност, вие мисля, че регулярно правите и такива теми в училището, че следваме всички инструкции за безопасност, бебето обратно и след час и половина следваща пауза, след час и половина следваща пауза, защото ако пътувам от София до Варна, примерно. Варна, Шабла, Дуранколак нагоре, нали, тази посока, нали, дълъг път ни чака. Тъй, че
Това е най-основното. Колкото е по-голямо бебето, толкова по-голяма пауза можем да си позволим без почивка. За различните начини на транспортиране на дете, сега автобусите не са ми хич любим вариант за бебе, тъй че ако може да ги избегнем е супер. Влаковете са по-окей. Особено спален вагон или нещо подобно. Нали, това е окей. Самолетите също са окей. Там има много неща свързани с безопасността. Като говорим за кърмачетата, може би всички сте чували пищящи бебета покрай излитане и кацане. В самолета, да, така е. Да, тъй че това е момента, в който детето може да суче и да си изравни налягането в ушите. Тъй че регулярното преглъщане или сукане на залагалка е нещо, което би помогнало много в този момент, защото те не знаят какво им се случва, защото изведнъж ги заболяват ушите и заради това по този начин пищят. Тъй, че кърменето и тук помага да не ревеме много. Абсолютно. За кърмачките, значи е по-лесно, ако можем така да кажем. И ако се върнем на кърменето, може ли всъщност и мама така да бъде подготвена? Може ли да се създаде тази смяна, някакъв проблем с лактацията, да речем, ако пропусне кърмене, ако реши, ето както ти каза, да го остави на баба, примерно ако е по-голямо, да кажем, детенцето. За какво трябва да внимаваме, за да не си създадем такива неприятни емоции? Винаги може да си направим проблем с лактацията, с празници и без празници, като пропускаме кърмене. Дали, това всички са го чували. Търсенето определя предлагането, като намалиме броя на търсенията, т.е. изцеждания, кърмения и така нататък. Лактацията е възможно да намалее. Сега, това не винаги е така при майките с по-обилни количества, но при тези, които са на ръба, нали, не е желателно да се прави. Препъни камъчета обикновено покрай празниците са това, че майките се разсейват, не пият достатъчно течности или хапват по-солени храни, обезводняват се. Множеството съвети на всички баби наоколо. Това не го яш, пък това е вредно, пък яш това и в един момент се оказва, че от цялата трапеза, примерно за бъдни вечер, то останаха едно-две неща, дето мама мога да ги хапне. Всичко останало било забранено. Нали, тук си слагам големите кавички. Хапвайте си всичко, каквото ви се хапва, може да си сипате и чаша вино, само дето, ако може, след като сте изпила чашата вино, да изчакаме час и половина. Тъй, че да, имаме неща, които могат да попречат, но от еднократно излизане и емоционално така презареждане с приятелки, нищо, кой знае какво няма да се случи. И да, можем да си вземем една hands-free помпа в чантата и да те са достатъчно малки, за да може никой да не разбере, че сме с hands-free помпа, особено ако имаме и някакъв шал върху себе си. Тъй, че това изобщо не е кой знае какво и така нито ще компрометираме лактацията, нито пък ще лишиме бебето от някакво количество в последствие. Течност. Да, абсолютно. Тъй, че мислиме за тези неща, като излизаме. Ако сме с роднини и приятели наоколо, и всички се стараят да ни... Нали, това е другото, което се случва, че всички се стараят да ни успокоят бебето и някой го пушка и го люшка и... не, трябва да правим тук в този момент по никакъв начин компромис с времето за хранене на детето. Защото влезем ли веднъж в така по-киселия режим, трудно се излиза. Тъй, че когато трябва да яде, просто трябва да яде. И предварително си правим, ако трябва, даже и някакви такива кодови думи с партньора. Ние това сме използвали с моя партньор на времето. Нали, всяка двойка има нейн си такъв таен език, да го кажем. Да. Тъй, че измислете си някоя кодова дума, която би означавала, нали, че трябва да се евакуирате за малко, или дори директно да го кажете, нали, че сега му е време за хранене. Просто таткото трябва да знае, че е вашия защитник и нали, трябва да си отстоява нали, и неговия си сън след няколко дни, защото ще го сполети него беля после също. Тъй, че просто трябва да измислите вариант така, че да малкият човек да яде тогава, когато трябва да яде, а не да се чудиме как да не направим беля с количествата на кърмата.
А може би същото се отнася и за съня, не да го държим твърде дълго с останалите роднини, нали, да му се радват и така да прекрачим границата и после да се озовем в стаята, нали, с едно изнервено бебе. И внимаваме с превъзбуждането, защото коледните празници са свързани с супер много светлинки. И особено тия малките човечета, които обичат лампички и изведнъж почват и тук лампа, и там лампа, и тук нещо мига, и там мига, и това е шарено, пък това и свири, и някакви нови лица, нови хора, нови аромати. Предупредете, колкото е по-малко бебето, толкова по-малко парфюм да са си сложили роднините. Защото мириса превъзбужда. Всичките сетива са свръхизострени на новороденото. В момента, в който видите езика му на тялото, че дава сигнали за преумора и превъзбуда, е момента, в който трябва да се намесите, да си вземете детето, да отидете в някоя по-тиха стая, дали ще му предложите гърда или не, зависи от това каква е ситуацията в момента, но поне за малко да го изолирате от свръхстимулацията. Сигналите какви са, т.е. в един момент, както до сега е гледало примерно човека пред него в очите, просто измества поглед, може да се опитва да се извива назад. Естествено, плача винаги ни е сигнал, дето позначава стига толкова, ама ако мога да го хванеме преди това, по-големите могат да си търкат ушичките, нали, да правят такива движения, но съвсем новородените, извиването назад и отместването на погледа са първите сигнали, които трябва да следим, и видим ли ги тези сигнали, просто да имаме малкия човек, отиваме на тихо, безопасно място, в което просто да поседим на тишина или да го покърмим, да го гушнем, и внимаваме ние с парфюмите. Да. Защото често и това и майките, без да искат да се отпускат без парфюми. И предвид ситуацията пък сега есенно-зимния сезон, в който се намираме, може би и за това трябва да внимаваме дали всички са в добро здраве, дали е нужно да гушкат всички бебета, може би, за съжаление. Да, имаше един израз преди съм го чувала, който е свързан с това, че нали, не подавайте бебето, подавайте си салатата или нещо от сорта беше за празниците. Мисля, бебето не е това, което трябва да мине през ръцете на всички, които са на празника. В повечето случаи тук обаче не говорим за някакви такива огромни събирания. Нали? По-малки са компаниите, нали, от близки роднини. И да, просто трябва да сме стрикни, всеки да си измил ръцете, да се чувства окей. Нали, няма нужда да карате всички да са с маски или да ги покривате с някакви пелени или нещо такова, нали, да съвсем, нали, защото идват с някакви дрехи отвън, нали, все пак не е окей да са с някакви работни дрехи или нещо подобно, но в повечето хора вече в времето, нали, има тази чувствителност и се съобразяват, като ще има новородно. Но винаги трябва да имаме едно на ум. Нали, познаваме ние най-добре роднините, кой би се съобразил и кой не. Ако ще има обаче много деца наоколо, защото може пък да има и малки деца. И ако това са деца, които посещават ясли, градини и така нататък, тук трябва по-скоро да ни е повишеното внимание. Защото те са, колкото и угадно да звучи, ама те са разносителите на всякакви такива неща. Те, че просто там с повишено внимание, невинни, прекрасни същества, 2-3 годишни, които пипат и лапат всичко, нали, ако може да не облизват залагалката на бебето и самото бебе, би било чудесно. Абсолютно, и може би на някакси по-безопасно разстояние, нали, от него, не е нужно съвсем така в лицето му да бъдат, защото наистина, за съжаление, знаем, че те, колкото са сладки, толкова, дето казваш ти, са преносители на голяма част от бацилите. Добре, може би да се опитаме да направим някакъв като чеклист, списък, както искаш го наречи, празничен за мама и бебе, или дори не само празничен, за пътуване, който можем да го използваме. Да кажем, примерно, за мамите, които кърмят, или пък тези, които на смесено хранене са дечицата, какво трябва да си вземат по отношение на храненето? Знаеш, аз малко по-различен начин ще подходя към този въпрос. По-скоро ще им кажа, вие ще знаете поне една седмица преди пътуването, че ще пътувате. И взимате един тефтер или една тетрадка и го отваряте и в ежедневието си записвате всичко, което ползвате в рамките на една седмица преди да сте пътували.
и после проверявате по този списък има ли нещо, без което всъщност не можете, като пътувате до някъде с бебе, и по този начин ще се ориентирате, защото колкото различни семейства виждам, толкова различни неща може да има, които да са им нужни. Да, има някои базови, които са нали, много важни, на които по-скоро искам да се спра, и те не са толкова за това, какво му е нужно на бебето, а за това, какво е нужно на мама. Защото много често всъщност фокуса, след като се роди бебето, е в него. И майката, кучета, яли, колкото и гадно да звучи, тя ни е всъщност източника на всичко за този малък човек. Тъй, че ако мама има нужда от нещо, и него трябва да го сложим в един списък, да не забравяме за добавките, които ни трябват, защото мама е прясна родилка, най-вероятно все още с кървене, може да има и по-голяма предходна кръвозагуба, тежка операция, каквото и да е било. Тъй, че мама да си вземе добавките, да си вземе всичко, което ѝ е нужно, нали, за да може нещата да са окей. Тъй, че това, което ни трябва за едно лесно пътуване с бебето, е спокойна мама, която е добре обгрижена. Тъй, че да, тати най-вероятно ще бъде голямото магаре в случая, което ще носи някакви неща напред-назад. И след първото пътуване с кола до тавана с багаж, на следващото ще се усетите, че може би не ви трябва чак толкова неща. И изгаваемата кошара може и да не я слагате този път, а просто да вземете гнездото. Нали, има всякакви такива неща, които, нали, с течение на времето човек учи, но всеки учи от опита си. Нали, аз като майка на 2 деца и нали, преживяла съм ги тия моменти с пътуването до морето, нали, в което ти си сгънал краката и така, нали, няма къде да си сложиш от багаж краката с първото дете, и вече оттам нататък малко по-лесно става с всяко едно следващо пътуване. Тъй, че това със списъка много помага. Една седмица преди това да видим какво и как, и все пак, ако има нещо, в общия случай винаги мога да го купим, освен ако не е нещо много мега голямо, нали, специално. За по-големите деца Извинявай, или пък нещо любимо, което ти каза, примерно за съня, ние не можем да му вземем креватчето, но може би можем да вземем някакви неща около него, или любима играчка, или одеялце. Да, за по-големите деца, че всъщност е важно, ако имаме така наречения преходен обект, т.е. любима играчка за заспиване, която вече е въведена и си е неговата, нали, нея да не забравяме, защото нали, в повечето случаи това, което бебето очаква от тази играчка, е да си му мирише на вкъщи, да си му мирише на неговото си безопасно местенце, дали ще одялце за гушкане, нали, защото варианти всякакви, дали ще е някоя кърпичка с главичка или наистина плюшка, която си гушка детето, все едно какво е. И я пазиме от бабата да не вземе да я изпере, като я види колко е сдъвкана, нали, защото може да е доста опасно това нещо. И да има драми. Да. Това е основното, което в момента се сещам. Добре. Всъщност казахме и спокойствието, може би, на мама е също важно, нали, да няма прекалено напрежение за това, което следва. Както и ти каза, ако нещо забравим, можем да купим. Ако пък ни е много важно да го включим в списъка, който да си го подготвим по-утрано, и да разчитаме и на помощ на тати, или пък там, където отиваме, сигурно ще има желаещи да се включат. Може би да кажем и малко за границата, пък ако искаш докъде можем да позволяваме така на роднините, добре ли е да отстояваме, ако за някои неща, нали, не сме до край съгласни, така може ли да бъдем малко гъвкави, или... Всеки си има негови си граници. Сега, ако много си разтегнем нашите граници и позволим, например, като сме там, особено при по-големите деца, бабите много обичат да не ги натемосваме толкова бабите, но всички покрай нас много обичат, нали, да ни помагат да приспат детето или да нарушат някакви неща, които по принцип имаме като правила. Дали ще
въпросното нали, приспиване на ръце. Значи, ако на вас на ритуала ви е приспиване с кърмене, изведнъж някой реши да ви се меси, че сега е момента да го научиме този малък вързоп да спи самостоятелно, не е сега момента. Да. Или нощното кърмене да откажем, примерно. Да, и някой да се излева с бутилка с вода в ръка, нали, не е сега момента. Пък за по-големите или за двумесечните, примерно, защото и това се случва, не е сега момента да даваме сокове и не е сега момента да захранваме, а за по-големите тръгнах да казвам, че да, може и някое дете да получи шоколад, когато не трябва, или нещо друго, защото му се ядяло и си го видяло от масата. Добре, обаче преди това просто да проведем един някакъв такъв честен, нормален разговор. Какво очакваме ние от тия хора? Защото все пък са ни достатъчно близки да можем да сме откровени с тях. Да сме абсолютно директни, за да нямаме после видния самите главоболия с каквото и да е било. Ако мислим, че това е правилният момент за каквото и да е било от тия неща, които изредихме и така сме го планирали с помощта на тези наши роднини и близки, окей, добре, да, нали, няма проблем, но ако е непланирано изведнъж някой реши да ни се меси, да си отстояваме границите на семейството и на решенията и това пак таткото, нали, ако отидеме примерно при неговите роднини, понякога сме като на чужда територия. Нали? Тъй, че да сме си изговорили нещата и с него и пак въпросните кодови думи е добре да се използват. Тренираме. Да. Защото ни е важно ние да сме си добре един с друг и с нашия си малък човек. Това е временно в момента. За няколко дни сме там по празниците и после в един момент сме си отново заедно и ако може да ни е пак спокойно и окей, както е било преди това, би било прекрасно. Много ти благодаря. Ако може така да обобщим, да бъдем гъвкави, но така в разумни граници, доколкото може да бъдем и спокойни, защото знам, че бебето усеща, когато мама е напрегната и съответно успяваме да го пренесем и на него. И за да имаме наистина спокойно, дори да не е пътуване специално за празниците, просто пътуване, е важно наистина, както и ти каза, да сме преценили, да сме решили, че искаме наистина да го направим. И така осъзнато да се подготвим за него. Да се вкуснем приключението. Абсолютно. И може да е абсолютно прекрасно приключение, тъй че смело напред, ако това е нещо, което сме решили. Да. Много ти благодаря за съветите. Надяваме се, че сме ги направили една идея по-спокойни, по-подготвени. Мамите и татковците, защото те тук са също много важни в пътуването, така като наши съюзници, както и ти ги описа. Така че благодаря ти и много ще се радвам, ако гостуваш и по други теми. С теб сме си говорили наистина за много неща, свързани с родителството. Прекрасни празници пожелавам на всички. Благодаря, че бях ваш гост в домовете ви, мили мами, и до нови срещи. До нови срещи. Благодаря наистина на Мария и съм сигурна, че ще имаме скоро отново среща, за да си говорим и по други теми с нея. Надяваме се наистина да сме били полезни и ще ви очакваме в следващия епизод. Така мога да малко да издам от темата, която ви готвим. Тя ще е по-скоро свързана с бременността и раждането. Доктор Вецев ще бъде наш специален гост, така че очаквайте следващия епизод. До нови срещи!